Ей, здравейте на всички! Най-накрая аз съм от друга страна на камерата. Парти! Това за първо ще бъдеш интервюиран. Да. Окей, да започнем с това, ти кой си, въпреки че хората знаят. Добре, аз съм Христо Хаджимихайлов, аз съм създател на Creators и най-старшия треньор от всички треньори в залата. Съответно, аз съм човека, който движи инерцията на Creators. Не знам какво друго трябва да кажа. Танцувам от, както се помня. Преподавам от вече 13-14 години. Обикалял съм целия свят, ходил съм по състезания, печелил съм награди, водил съм деца от Creators по състезания, водил съм големи от Creators по състезания. На България Търс талант сме ходили, били сме шампиони, финалисти. Кое е най-голямото постижение на Creators? Детска Евровизия е най-голямото постижение. Това е тавана, топа, най-хубавото нещо, което се е случило. Въпреки че назад във времето, мина доста време от тогава, но да кажем, че това имаше най-голям спомен от, може би, от предната ни генерация. Най-хубавия спомен, най-топлият, така най-силния, много силен спомен. Иначе сме обикали много места. А какво очаква Creators тази година? Тази година Creators ги очакват 10 нови неща. Ще започна с това, което сещам веднага, че ще ги водим на България Търс талант. Съответно, започваме подготовка съвсем отскоро. И тези, които са най-сериозни, те ще проличат, защото това са хората на сцената. Другото нещо, което е много интересно е, че за първи път от доста време сам ще си направим спектакъл. Още не съм измислил точно какво да е името, но смятам да вложа доста енергия, време и съответно финансиране, с което да го направим да стане наистина доста добре. Възнамерявам да бъде най-добрият спектакъл от тия, които сме правили до сега. Отново ще бъде във фестивален комплекс. Датата е 27 януари, часът ще го определим в последствие, не имаме залата за целия ден, така че да имаме време да се подготвим. Да кажем, че нещо от сорта на може би 6,5, 6 или 7, нещо такова ще бъде. А ще има ли някакви специални тренировки за тези събития? Да, много добри въпроси ми задаваш. Да, имаме специални тренировки, които ще бъдат за момента в петък, които ще бъдат първо с напредналата група. В последствие ще си вкарваме от другите групи кадрите, които така се извеждат на предни линии, които задобряват така малко по-бързо, съответно заслужават да се включат в групата, която ще ходи да танцува на талантите, на състезания, на спектакъла. Разни големи сцени ни очакват. За момента още не искам да казвам нищо, нека да стъпим така първо на почва. 10 са големите неща в нашия календар, които заслужават интерес и да бъдат обяснени и показани в последствие. А тази тренировка, която ще е специално за напредналата група и в последствие за тези, които заслужават да се включат, кога точно е? В момента, в петък ще бъдат тренировките, в 19 и в 20 са две последователни. Тези класове, ако погледнете графика, съм ги описал като различен клас. Като казвам различен, буквално и преносно. Ще бъде различен всеки път, тъй като смятам да има градация в техниките. Ще наблягаме малко на основните движения, на техниките и на различните стилове. Ще каним гости в тези часове, които ще бъдат танцори от България от чужбина. Съответно ще направя едни изненади, които не знам дали сега е момента да ги казвам. Може би в последствие, ако гледате подкастовете, ще разберете какво ще очаква. Плюс тези дни ще бъдат и за физическа подготовка за ОФП. Ще имаме тренировъчна програма, която разработвам в момента, която да дигне издържливостта и силата и съответно присъствието на сцена. Добре, в момента говорим така или иначе за график. Кажи, кога са тренировките? Къде водиш? В колко часа? Всеки ден от понеделник до неделя водя тренировки. В понеделник, сряда и петък водя в Creators 1, което е на улица Тролена 6. Тренировките са от 6.15 до 7 с боболечките. Това са ни най-малките фастъци, супер сладки. От 7 до 8 в момента групата, която правя, е нов въвеждащ клас. В момента ще пусна изцяло нов въвеждащ клас в този час, като този клас последствие ще продължи група начинаеща, те ще си останат. А пък напредналите ми, заедно с тези, които са били преди
в моите тренировки към средно ниво, влизат в 8 часа заедно с напреднали. Обединяваме групите така и дигаме ги нагоре по етажите. Тоест боболечките от 6-15, 7 часа изцяло начинаеща нова въвеждаш клас, в 8 часа напреднали, това е понеделник, сряда и петък. Във вторник и в четвъртък съм в Creators 2, където снимаме в момента подкаста. Тук са ми тренировките от 6 до 7 с боболечки, от 7 до 8 начинаеща група, като има възможност за момента, още не категорично, има възможност да се изместят с половин час нагоре тренировките заради учениците ни, които свършват към 7-7.15 заради 7 час в училище. И смятам да се съобрази с тях, ще видим как ще успеем да нагласим нещата. Съответно ще получат служебни бележки, за да могат да бъдат освобождани 10-15 минути по-рано от часовете. Но ако не успеем да реализираме това, ще помислим да преместим самите класове с половин час нагоре. В събота и в неделя обаче в Creators 2 ще правя въвеждащи класове в 9:30 сутринта. Това е един час, който аз мисля, че ще успея да организирам, да предизвикам да стават малко по-рано събота и неделя, нищо, че са почивни дни. И съответно да започна с тях изцяло от начало. Тоест въвеждащи класове в понеделник и сряда ще бъдат в Creators 1, а в събота и в неделя ще бъдат тук в Creators 2. Правя в двете зали, за да може всеки да си избере в коя зала предпочита да бъде. Да, с дистанционното може да светнем там да ги изравним. Това е от прожекторите, които сменят цветите си в момента. Решиха, че като говоря малко по-динамично, трябва да го създадат. За въвеждащия клас набързо да кажа. Това е за деца и големи. Не ги разделяме във възраст, разделяме ги в качества, в техника, в усвояване на стиловете, които ще преподавам. И това е за тези, които не са стъпвали в зала, но имат желание да дойдат при нас. Понеже начинаещите ни групи вече са малко по-напреднали и ако дойдат нови деца, няма да се чувстват комфортно. Съответно направихме тези класове, въвеждаш клас, за да може да започнат всички от начало. Те са веднъж на месец, 2 или 3, зависи как нагласим програмата. Така че ако изтървете въвеждащи класове в момента, другия шанс да включите другия или по-другия месец, което намалява силно шансовете ви да влезете на големите сцени и на съответно България ресторантите и другите. Доста пъти казах съответно, надявам се повече да не кажа тази дума, така че ще се опитам. Добре, в структурата на Creators за всички, които гледат, сте написали, че ще има изненади, които ще са всеки месец, 10 изненади. Да, сега ще издам една от изненадите. Те са 10 различни за всички месеци, в които ще протичат тренировките ни. Те няма само 10 месеца, просто след 10-я месец ще изварим сертификати за тези, които се издържали. Едната от изненадите е подготвителен процес, свързан с ОФП. Аз съм малко пресипнал заради класа, който водихме преди малко и много виках и винаги така с емоция и с силни гласове се появявам. Затова е така малко постоянно се чува. Но да кажем, че ще имат физическа подготовка, която всички трябва да минат. Или поне тези, които са най-добрите. Другата изненада с предизвикателства ще бъде свързана с видеа. Няма да издавам нататък. В течение на времето ще трябва да наблюдавате подкастовете, които качваме и да се информирате. Другата ни изненада ще бъде с, добре да го кажа, финансово подпомагане и спонсориране за тези, които се справят най-добре в начинания, които ги очакват в Creators и извън Creators. Така че тези, които драпат най-силно и са най-амбициозни, ще бъдат възнаградени. За останалите няма да казвам още, защото няма да остане ефекта на изненадата. Но са 10 последователни във всеки месец. Добре, ти каза за класа, че си пресипнал от него. Разкажи как мина този клас, който беше топ! Винаги откриещите ни класове са суперяки. Залата беше пълна, съответно... Няма да кажа повече тази дума. Залата беше пълна и почти нямаше места. Тук в тази част, където сме в момента, бяха най-хитрите, защото всички се бутат към средата и към бара. И тук имаше малко пространство да могат да потанцуват, така че те, които бяха от тази страна, имаха повече пространство. Но 50 човека някъде се събраха в залата. По принцип сме много повече. Очаквах да не сме всички, затова и така чувствах спокойно да направим в тази зала,
Знаете, че в Creators едно голямата ни зала е още по-голяма. И можехме да ги разделим на две, и в едната, и в другата зала. Първата ни тренировка, няколко треньора, всеки имаше по 10 минути. Да кажем, че пускахме хронометър на 10 минути и беше много добре да знаем, че след 10-та минута казваме време да свършваме, за да може на 15-та горе-долу да приключим. За напред трябва на 8 минута да бъде таймера, за да може да имаме 2 минути. Доста малко е 8 минути, децата схващат доста бързо и ще пробваме на 8 минути, за да могат да приключат към 10-та минута. Приключваха към 15-та. Всички треньори се завъртяха, всички минахме. Не всички, които бяхме днес. Имахме някои треньори, които бяха болни и не можаха да дойдат. И други, които бяха възпрепятствани, които не можаха да дойдат. Така че тези, които дойдоха, всички минаха. Беше изключително приятен клас. Възнамерявам да направя малко видеа, да обработя и да ги кача. Тия, които не знаят, хората, които обработват видеята ни, не са външни хора, ми сме аз и моля. Така че, ако имате малко търпение, защото имаме много неща да обработваме, ще гледате в последствие. Тренировката беше много яка, мина много добре, всички са щастливи и доволни. Тук отзаде зад тая черна врата останаха една част от кадрите ни да се позабавляват. Там са ни PlayStation 5-ците, имаме си място, където е специално за игрите. Така че те са там да играят и правят състезания на някоя игра в момента. Не знам точно кое, после ще разберем. Всъщност, откриването на сезона не беше само в една тренировка, ами ще бъде и в следващите 2 дни. Което откриваме, да. Днес, защото предполагам, че утре ще качим този клип. Да, откриваме сезона, да го кажем така, в 3 части, 3-етапно. Първата част беше днес, което събираме всички наши кадри, които са част вече от Creators и които могат да дойдат, защото голям процент не можеха да дойдат. Утре е втората част, която е ден на отворените врати. Всеки един треньор ще има тренировка съответно. Тази дума ще я забраня. Трябва да обърнем внимание, между другото, много явно повтарям. Усещаме вече как я повтарям. Обработката ще отбележа колко ще Да, слагай цифрички. Да. Утрешните ни тренировки ще бъдат от 4 часа във веждащ клас. Това е за тези, които искат да започнат сега от начало. В първия ден, т.е. втория етап, ще бъде в Creators 2. Това е първи ден за хора, които не са от Creators. А третия етап ще бъде в Creators 1. Ще бъде от 16 часа до 21 часа включително. Тренировките мислех да бъдат по 45 минути, но ще бъдат по 40 минути и ще имаме 10-минутни предизвикателства. Самите предизвикателства ще бъдат известни, когато дойдат на тренировка. Няма да знаят преди това какво трябва да стане. Едно от тях ще бъде цифрата на половина. Не го казах цялото. Едно от тях ще бъде да изтанцуват сами и да заснемат това, което танцуват, или не да го заснемем. Другите предизвикателства ще разберат в тренировката. Добре, т.е. на 11 септември сме в Creators 2. 11 септември Creators 2, тук на 8 Приморски, 7-6. От 4 часа до 9 часа, на 12 септември в Creators 1, на улица Тролена 6 до затвора. По-старата ни зала, която знаят, която между другото тази година прави 6 години. Не тази година, извиняйте. 4 месеца. Да, на 4 февруари. Макар, че ние по-рано влязахме, защото 3 месеца работих вътре. Но да кажем, да, 4 февруари стана на 6 от тази зала. И отворихме на 10 февруари. Така горе-долу да вървят заедно. Трябваше да отворим януари, обаче... Трябваше да отворим декември. Обаче, да, ще направя един клип как правим залата. Имаме много интересни видеа, които ще качим. Нещо друго да ме питаш? Аз мисля, че ще беше доста изчерпателен. Да. Хората трябваше да се водят записки според мен, ако искат да запомнят всичко, което предстои с клиента. Да, има доста неща. Просто да дойдат и да пробват. Покана към всички, които се притесняват да дойдат. Върви една мълва, че не е лесно се влиза в Creators и има една такава психологическа спирка за доста децата, които искат да дойдат, нещо ги кара да се притеснят и се срамуват. Това е покана към вас. Елате в Creators на въвеждащите класове, за да се отчупите малко и да попривикнете с обстановката. В момента, в който минете 8-10 класа, което е стандартно времетраенето на въвеждащите класове, реално в месец и малко успяваме да ви въведем така, че да започнете да танцувате, защото има такива, които не са стъпвали в зала и не могат да се разчупят веднага, трябва малко повече време. След което, като изкарате курсовете,
за да станете универсални, обикаляйте в всички тренировки, не само в моите, ами в на Мони, в на Тони, Таня, при Боги. Боги прави страхотна тренировка, която не всички много добре оценяват от Creators, но хора, които не са от Creators, оценяват. Тя прави тренировка за разтягане. Групата е около 10 човека стандартно в Creators 1, но тя вече прави тренировки в Creators 2, отново около 10 човека са. Имаме си постелки за всички, много е приятна атмосферата. Бога е страхотна, който влезе в нея тренировка винаги остава на сърцение на всички. Минете и през Илона. Илона прави страхотни класове, тя ме е от старите кадри. Между другото, Илона е малко след Саси и е малко преди Моню. Да. Като Моню е ходил на тренировки и при Илона. Точно това ще я кажа. Малко вложиваме. Да, така че те си имат история заедно. Илона я бях направил треньорка в един етап, след като вече тя се отличаваше с качества. Така че тя е също много добър треньор. Заповядайте при нея, ще се почувствате в много комфортна зона. Супер приятелски настроена, много отворена към всички. Танчето, например, пък тя обира майките. Ако майките иска да танцуват, Таня е човека. Тя е също майка и така доста добре се представя, добре успява да ги увлече. Пропускам ли някой да кажа? Марго прави спортни танци, той е малко по-различен стил от нашите. Тя си има нейна аудитория, така че ако има такива, които искат да пробват спортни танци, могат да пробват и при нея. И звъни телефона на някой. Не е проблем, докато Моня отива да види какво става, аз ще ви разкажа нещо интересно. Аз имам доста голям проблем с коляното си и днес след първата тренировка се прояви и това малко ме притеснява, защото когато бях на почивка преди 10-15 дни, започнах с този проблем и си мислех, че е минал и че явно е някакъв времен, но нещо пак почва да ме стресира. Надявам се да издържа по-дълго време. Затова отварям една така скобичка, че подготвям кадри от Creators, които да станат едни еквивалентни треньори. Ще разберете кои са в последствие. И сме отворени към още треньори, които биха искали да работят с нас и биха искали да станат част от Creators. Силно се надявам да не отворя тая позиция за себе си толкова бързо, да издържа още дълго време, но вече почвам да се оглеждам и да се ослушам. Така че заповядайте. По принцип, в края на видеята ти казваше на останалите треньори на тези интервюта да предизвикат или да кажат някакво послание. Ти каза тези послания, така че аз ще кажа нещо друго. Например, вижте коя е най-забавната случка, свързана с Creators, която ти идва. Интересно. Най-забавната случка. Забавните случки обикновено са в края на тренировките. Но доста често се случва и по време на самите тренировки. Забавни случки са, когато вляза в залата, изморен след, както разбрахте, водя по 3 тренировки на ден. След, вече в последната тренировка, която е най-тежката с напредналите, и се забравя хореографията. И стоя и си мисля, аз не мога да се сетя песента, на която трябва да преподавам. Имам стратегия, първо преподавам хореографията и после пускам музиката да може да го изтанцуваме, за да може енергията да е вау. Но прибягвам тайничко до телефончето си и казвам, изчакайте малко само, понеже знам, че някой път ми се случва и докато танцувам си снимам хореографиите, поглеждам си и само докато видя началото ми става ясно какво е. И се връщам нацепен, знам какво се случва, заставам и си викам, трябваше да сетя за второто движение. Прибягвам пак до телефона и казвам, я пийте вода, преглеждам си кое, минавам си го набързо, докато пият вода там за 30-40 секунди, сещам се, връщам се, така че това е забавна част. Някой път блокирам. Случва се, може би 10-15% от тренировките ми се случва. През другото време съм машина, влизам, дайте сега тук, гледайте сега какво става, така. Това е една забавна част. Това е една от забавните части, свързани с мен срещу мен. Да, друго? Сещаш се нещо друго? Да им разказвам нещо друго? Аз като казах за забавна ситуация, си мислех нещо състезание или някъде къде сме ходили, ако се сещаш. Не знам, ако можеш, има подсетиш нещо. Малко съм изморен, може би, не се сещам. Сещам се за Евровизия, за умирането. На Евровизия умирането, мога да го кача, да го видят. Вече бяхме така доста напръщели от енергия.
И ги карах да танцуват и като спра музиката, като между другото на тая детската игричка, аз тогава не сетих, че е като нея. Като спра музиката да им кажа, умирай, всички падат и умират, или да изненадаме, когато минават други, с звуки всички да падат да умрат и хората се тряскат. Което гледам в момента, между другото, 10 години по-късно, в разни тиктокчета и в Инстаграм как го правят. А тогава най-забавното беше, че беше точно когато беше с бомбардировките във Франция и беше супер затегнато. Да, беше много интересно. Не знам дали във Франция, мисля, че в Израел. Спомням си, че когато Израел дойдоха с автобус, с хора и с общия автобус с спецчасти ли бяха, не знам, микробус. С 10 човека спецчасти с автомати. Израел се дойдоха с хората. Беше много сериозно. Беше много интересно. Така, преди да приключа с това, понеже вече вървя към края, ще направя няколко бързи неща. Първо, да ви предизвикам да дойдете. Елате и пробвайте от тренировките, потанцувайте с нас. Ако не е вашето, винаги може да спрете. Ако е вашето, използвайте това време да се включите сега, за да можете да сте по-напред в стъпалата, когато почнем да се подготвяме кадрите за съответните неща, които ни очакват. Не са малко. Интересни са и ще предизвикат така, освен интерес, доста голяма емоция във вас. Доста голяма емоция. Така че не губете време, записвайте се. Другото нещо, което искам да кажа е, разнообразявайте в двете ни зали. Виждайте къде са треньорите, къде водят. Елате в едната, елате в другата зала. Ако пропуснете тренировка в едната, съответно елате в другата. Пак казах тази дума. Разнообразявайте си групите, в които присъствате. Запознайте се с другите, разширяйте си приятелството. Не оставайте само с тази групичка, с която сте. Не бъдете само 2 или 3. Станете 200 или 300. Ние имаме доста кадри. Заканил съм се тази година да минем числото 300. Да видим как се случат нещата. Доста съм упорит в това и мисля, че ще успея да го направя. Трето, последно нещо да кажа. Много сте яки. Вие знаете, че сте много яки. И ние знаем, че сте много яки. И ние сме много яки. И когато вие много яки и ние много яки се съберем, ставаме много, много яки. Идвайте в залите, танцуйте с нас, забавляйте се. Който иска да остане до забавлението, който иска да пристъпи към състезателния характер, който иска да пристъпи към развитие още нагоре, има къде да се развивате, има какво да правите. Като каним гости, ще ви запознаваме с още интересни личности, с различни стилове. И какво друго да ви кажа, освен да ме питаш ти нещо, да им пратя цунка или нещо такова. Муа, както прави много, много сладко момченце. Муа! Сещаме се. Добре, този подкаст толкова. Следващия подкаст повече. Добре, благодаря. Окей, айде.